Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посветено в 7 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Добро утро. Продължават консултациите при президента преди държавният глава да връчи първия мандат за съставане на правителство. Днес Румен Радев ще разговаря с представители на Възраждане, БСП за България и Има такъв народ. Консултациите с парламентарно представените партии започнаха вчера на Дондуков 2, последователно с ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС. След първия ден разговори в изявленията на партиите се четеше умерен оптимизъм за съставане на нов кабинет. Само от ДПС отказаха коментар след срещата в президентството, след края на политическите консултации с шесте парламентарни формации. Президентът трябва да реши кога ще връчи мандат за съставане на кабинет на кандидата за премиер, посочен от ГЕРБ СДС. Затова в Конституцията няма предвиден срок. Днес ще се проведе заседание на Светия Синод, на което се очаква да бъдат утвърдени правилата за избор на митрополити и дали той ще се провежда по новата наредба, с която беше отчетено отнето правото на мирияните да участват в процедурата или тя ще бъде отменена. Напрежението в църквата ескалира в края на миналия месец, след като беше касиран изборът на сливенски митрополит и Светият Синод постанови митрополитите сами да избират своите събратия. Сред членовете на Светия Синод също няма единно мнение относно новата наредба. Срещу нея се обяви и пловдивският митрополит Николай, който предложи да се утвърдят Яротей и Михаил, двамата избрани епископи от епархийските избиратели и от тях да се избере сливенски митрополит. По време на днешното заседание свещеници, епархийски избиратели и миряни от Сливенската епархия ще се съберат пред сградата на Светия Синод на молитвено бдение с искане да бъде зачетен техния избор. От света. Гори петролен склад в руския град Урал след украинска атака с дрон. Безпилотен апарат е ударил един от резервуарите на комплекса. Не се съобщава за пострадали. Киев даде заявка, че ще продължи атаките си с дронове срещу Москва. Берлин няма да предостави на Киев крилати ракети Таурус. Това потвърди германският канцлер Олаф Шолц. Поредният му коментар по темата идва след изказване на германската външна министърка Аналена Бербок, че е възможен вариант ракетите да бъдат дадени на Великобритания, а в замяна Лондон да изпрати на Украина ракети Storm Shadow. За подобна възможност намекна и британският първи дипломат Дейвид Камерън, според когото не е основателен страхът на Шолц, че предоставянето на ракети Таурус ще доведе до ескалация на конфликта. Темата за ракетите, които имат обсег от 500 км, стана актуална след като руска медия публикува запис от разговор между германски военни. През месец май Киев призова Берлин да му изпрати Таурус, но германските власти са против. На този фон украинският президент Володимир Зеленски заяви, че ситуацията на фронта е значително по-добра сега, отколкото преди 2-3 месеца. По думите му, въпреки изказването на френския президент Макрон, че не е изключено войски на НАТО да отидат в Украина, за сега това не е нужно. Той обаче поиска технически персонал за съвместното производство на самоходни артилерийски установки Сезар и за подготовката на украинските военни. И още реакции след противоречивото изказване на папа Франциск, Украина да развее бялото знаме и да преговаря. Посланникът на Ватикана в Киев е бил привикан във външното министерство, където е информиран, че Украина е разочарована от думите на Светия Отец. Украинската дипломация критикува папата, че легитимира правото на по-силния и насърчава по-силните да продължават да игнорират международното право. Припомням ви, че в събота беше публикуван отказ от интервю на папа Франциск за швейцарската обществена телевизия. В него той призовава Киев да не се срамува, да признае поражение и да започне преговори. От Ватикана излязоха с обяснението, че думите на папата не са били разбрани правилно. Украинският президент Зеленски реагира остро и заяви, че страната му никога няма да се предаде. А от Кремъл изтълкуваха изказването като призив към Запада. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг също осъди призива за развяване на бялото знаме. Никой не иска мир повече от самите украинци, но той може да бъде постигнат само тогава, когато бъде сигурно, че те ще бъдат суверенна и независима нация, каза още Столтенберг.
Тази война може да приключи по три начина. Президентът Путин да спре да атакува съседната си държава. Тогава ще има мир. Украина да спре да се защитава, но тогава ще има окупация, а това не е мир. Третият начин е по някакъв начин да бъде договорен вариант, при който Украина да остане суверенна, независима държава. Единственият начин Путин да го разбере е като не печели на бойното поле. Ето защо, ако искаме да постигнем траен мир, трябва да продължим да осигуряваме на Украина военна помощ. Защото това, което става на масата на преговори, е тясно свързано с това колко силен си на фронта. Strength on the battlefield. Поне пет са вече жертвите на бурята Моника, която бушува в югоизточна Франция. Телата на загиналите са открити близо до Авиньон и Монпелие. Две деца са в неизвестност. Стихията обхвана Франция в събота, а лошото време се задържа вече трети ден. Бури и лавини и в швейцарските Алпи, където след двудневно издирване стана ясно, че цяло пет членно семейство туристи са загинали. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.